Готова ли сте? Добре. Така, окей. Няма да ми се сърдиш, нали? Ja. Отнема да влезна пауза. Аз там бърках, казах с една дума, дето трябваше да кам с ама екзаменет. Интересно, чакай, можеш ли така да сложиш, да разбера? Хем виждам, хем не виждам прекрасно. Не, факт. Екзаменет. Не. Не. A little bit up, little bit, if you can. Yes, like that. Down a little bit, yes. Човек, не мога и да чета даже. Тъй literally не трябва да мърдаш. Whatsoever. At all. Някой трябва да седи на моето място обаче. Ама няма значение кой ще го... Няма значение кой ще... Опитвам да гледам и на двете места. Да. Ми чета, ама няма как. Чай ще минете малко по-назад. Много неудобно. Така, дай нагоре, спри. Надолу, спри. Ай, тихо! Тишина в залата! The company has also signed a contract with an Indian... Много благодаря! Ако още 5-6 пъти да го снимам! Пази как се развика химика, 20 години, да ти помогна! Моля, тишина, ще дойде шефа и ще ме прибие с тия глупости. Мъчете да ме такова от манафите, иначе. Аре, бъди листа. Пръщай листа.